Здравейте и добре дошли в новото видео. Добре дошли в епизод 2 от поредицата Подготовка за лято 2022. Много се вълнувам за всеки предстоящ епизод, като в този ще си говорим за често срещани грешки, които хората допускат, когато се опитват да изгорят подкожните мазнини. Като преди да започнем, искам да ви споделя, че новата ни безшевна колекция на Genesis е вече факт, като може да разгледате. Линк ще има долу в описанието под видеото към уебсайта. Аз в момента съм облечена с един от цветовете в оранжево. Гледам се там, защото има огледало. Просто много ми харесва, буквално не мога да отлепя поглед от този цвят. Синьото много ми харесва, лайма. Може би синьото, кордата и оранжевото са ми любими, но ви препоръчвам да разгледате всички цветове. И ако си харесате нещо, да си го поръчате. Сигурна съм, че ще останете много доволни от качеството. Наистина се постарахме доста. Материята е страхотна, изключително мека и еластична. Може да видите за какво говоря. Отдолу съм и с бюстието, на което пише Genesis само отзад, тук отпред е изчистено. Просто, ето, може да видите, супер еластична материя и си ги носи освен на тренировка и в ежедневието. Сега, когато се затопли още мъничко, ще бъде много яко да се носят тези цветове през летния сезон. Като искам да ви благодаря, че през тези почти 3 години, бранда тази година ще стане на 3 години, подкрепате го, подкрепате и мен и радостим във всичко, което правим и споделяме тук с вас. Благодаря ви изключително много и много се радвам, че ставате част от това общество Genesis. Общество от хора, което се стреми към своят максимален потенциал и към откриването на силните страни на хората, които са около тях, хората, които са в света. А сега нека да започваме с темата за днешното видео. Грешка номер 1. Спите под 7-8 часа и то системно. Мисля, че всички знаем колко е важен сънят, особено когато сме в калориен дефицит. Тогава имаме най-много нужда от възстановяване, от качествено възстановяване, за да можем да функционираме пълноценно. Ако системно не доспивате, когато сваляте килограми, вие ще горите повече мускулна маса и по-малко мазнини, което определено не е желателно, защото дори да сваляте килограми, ако сте изгубили повече мускулна маса, която мускулна маса, както знаем, е отговорна за това ние да имаме добре оформено и красиво тяло, то крайната форма няма да е такава, каквато сме си я представили. Също така, колкото по-кофти е съня ни, толкова повече ще имаме желание да ядем по-покукчива храна, ако мога така да се изразя, а бе ще ни се ядат неща, които знаем, че е по-добре да не хапваме често, ако искаме да влезем по-бързо във форма. Друго нещо е, че колкото по-малко спите, толкова повече време ще сте будни, т.е. ще имате повече време за ядене. Това плюс повишеното желание за хапване на глупости определено няма да ви помогне. Добрият сън ще насърчи едно по-добро и осъзнато поведение по отношение на храната, така че опитайте се да си изградите една добра рутина, да лягате и ставате приблизително по едно и също време. Да избягвате да стоите пред телефона, лаптопа или телевизора поне 30 минути преди лягане. Също така избягвайте приема на кофеин в късните часове. Опитайте се да си изградите някаква рутина преди лягане. Грешка номер 2. Фокусирате се само единствено върху кантара. Теглото, което виждаме на кантара, не ни дава много информация. Тоест, можем да бъдем едни и същи килограми в продължение на доста време, но да виждаме спад в мерките, които си правим на тялото, също образа в огледалото, който виждаме да ни харесва повече, да се харесваме повече на снимки, и това означава, че сме в правилната посока. Затова ви съветвам да не се фокусирате само върху числото, което виждате изписано върху кантара, ами измервайте тялото си всяка седмица в един и същи ден по възможност и в един и същи час. Приблизително в един и същи час. Час. Също така си правете снимки в различни пози, отново в един и същи ден, приблизително еднакъв час и по възможност еднотипно облекло на едно и също място и в подобен ъгъл. Няколко неща, които е добре да следите, когато се опитвате да се отървете от подкожните мазнини. Теглете се няколко пъти седмично и пресмятайте новото средноседмично тегло със старото, а не ден за ден. Измервайте обиколките си поне 2 пъти месечно. Правете и измервания с калибър. Записвайте си всяка една тренировка и как прогресирате на всяко едно упражнение. Ако всичко друго върви добре, например при обиколките и измерванията с калибър, прогресирате в тренировките, но теглото не пада,
то не се фокусирайте върху единственото нещо, което не върви добре, а се фокусирайте върху всичко друго, което върви чудесно. Фокусирайте се върху изграждането на правилните навици и те рано или късно ще ви отведат там, където искате. Грешка номер 3. Сравнявайте се с други хора. Много хора имат навика да се сравняват с било то известни личности или хора, които са част от окръжението им, с това, например, какво перфектно тяло имат те и какъв идеален живот имат те. Защо това да е грешка, ще попитате сега. Когато се фокусирате върху това какво другите имат, а вие нямате, вие автоматично измествате фокуса от това да се състезавате само единствено с вас самия, с вашето надграждане като човек и израстване като личност. Замисли се, че по този начин, когато, например, казваш «Искам да съм слаба като нея» или «Искам и аз да имам толкова тънка талия и перфектен живот» и още толкова много други изказвания, ти автоматично ставаш неблагодарен човек. Неблагодарен за това, че ти имаш толкова много и замисли се, че това, което ти имаш, някой друг си мечтае за него. Дори да получиш всичко, което желаеш, гледайки околните, отново ще има една празнота, тъй като това не си ти. Използвай това, което си и което имаш за добро, защото си индивидуална и това те прави специална. Да бъдеш автентична, естествена и себе си. Тогава ще бъдеш най-щастлива. Това е една от мислите ми чрез социалните мрежи и животът ми да бъда пример за теб, че точно каквато си можеш да успееш. Светът има нужда не от копия, а от оригинали. Като тук нямам предвид, ако сте с наднормено тегло, да се приемате и обичате така. Разбира се, че трябва да се опитате да влезете в по-добра форма и да се грижите за себе си. Просто трябва да се опитате да влезете във вашата най-добра форма, а не да се сравнявате с другите. Просто едни ще имат по-добър ген от вас, по-добра стартова позиция и така нататък. Ако не вземете тези неща предвид, това може да ви демотивира и да спре прогреса ви. Затова следете само единствено вашият прогрес. Записвайте си всичко още от самото начало, за да може когато ви се стори, че не сте постигнали нищо, да може да се върнете назад, да видите откъде сте започнали и това да ви служи като мотивация. Грешка номер 4. Изпадате в крайности. Например, правите по няколко часа кардио на ден. Изключвате определена група храна, мислейки си, че когато я премахнете от менюто си, вие магически ще отслабнете. И ред други неща, които сега няма да изброявам. Не се наказвайте, ако някой път излезете малко от ритъм. Фокусирайте се върху това да се храните повече с храните, които наистина знаете, че ще ви помогнат, но от време на време включвате и някоя храна, която знаете, че не ви помага много да влезете в по-добра форма, но е добре за душата, както се казва. Просто следете как се движите и ако всичко върви добре и постепенно се движите в правилната посока, значи се справяте добре и включвате тези храни в умерени количества. Ако обаче сте дълго време в застой, то премислете нещата и вижте дали не сте се отпуснали прекалено много. Стигаме до грешка номер 5 и тя е гладуване. Гладът, особено за дълъг период от време, може да доведе до доста проблеми в бъдеще. Лишавайки тялото си дълго време достатъчно храна, може да избие в много голям глад след това. Този глад ще ви отведе до прием на повече калории, отколкото горите, което ще доведе до какво? Качване на килограми. Дългото гладуване много често води до неконтролируемо преяждане след това, а то до покачване на теглото и след това отново желание за гладуване с цел по-бързо връщане на килограмите, което пък отново може да доведе до желание за преяждане и така да навлезете в един омагьосан кръг. Така че избягвайте приема на много малки калории, както и дълги гладувания. Грешка номер 6. Фокусирате се само върху кардиото. Масово жените, ако се престрашат да влязат в залата, те прекарват няколко месеца залепени върху кардио уредите. За съжаление, масово хората, които прекарват безброй часове в фитнеса, но на кардио уредите само и единствено, са тези, които почти не свалят килограми. Затова, както и много пъти съм ви казвала, то инвестирайте време в това да се научите на базовите неща, гледайте видеа, например в моя канал, в канала на Радостин и в други хора, които просто ще ви помогнат да научите базовата информация, може да инвестирате и в качествен треньор, за да спестите време. Не се страхувайте от тренировките с тежести. Няма да ви навредят, а само ще допринесат към това да изглеждате и да се чувствате много по-добре. Към тренировките с тежести, нещо, което бих добавила, че много ще помогне да влезете по-лесно в добра форма, е да увеличите активността си.
т.е. да правите повече крачки. Опитвайте се всяка седмица да си задавате да правите 500 крачки повече на ден за дадената седмица. Например, ако седмица 1 правите 5000 крачки, то към седмица 10 ще сте стигнали до 10 000 крачки на ден, което ще е чудесно и ще видите как ще започнете да сваляте неусетно килограми. И стигаме до грешка номер 7. Никога не сте следили калориите си. Хората, които никога не са следили калориите си, нямат добри познания за храната. Те не знаят коя храна, колко е калорична, на какво е богата, дали на протеин, на въглехидрати или пък на мазнини, кои храни съдържат фибри и така нататък. Тези хора обикновено подценяват приема си на калории. Затова ви съветвам известно време да инвестирате време да научите повече неща за храната и ще видите как това ще ви помогне в дългосрочен план. Повечето хора, които са с наднормено тегло, за съжаление са мързеливи и не искат да инвестират време и ресурси в това да се образоват на тема хранене и тренировки, а търсят коя поредна диета да започнат, за да свалят бързо килограми. Повечето хора търсят бърз и лесен начин, нямат търпение и затова обикновено не стигат до никъде. И точно заради това 90% от диетите се провалят, защото една готова диета не ви дава абсолютно никакви знания, чрез които да можете да задържите и надградите резултатите си. Инвестирайте в себе си, имайте търпение и никога, никога не се отказвайте, защото хубавите неща се случват на тези, които никога не се отказват, които не спират да работят и не спират да се опитват. Е, това беше всичко за днешното видео. Надявам се искрено да ви е било полезно и интересно, видеото да ви е харесало. Е, това беше за днешното видео. Искрено се надявам то да ви е било полезно, да ви е било интересно. Ако е така, знаете, не забравяйте да цъкнете палец нагоре, може да оставите и коментар и не пропускайте да се абонирате за канала ми и то с камбанка, за да не пропускате следващите видеа, които предстоят. Много ви благодаря за вниманието и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.